от Всичко е политическото пари. ръководство, от военното разузнавателно, защото и Америка, и НАТО обещаваха, че това ще дадат. Всички обещания най-малко, най-много 30% дадаха. Цяла година се говори за F-16 самолетите. До сега ги няма. Казва, че имало няколко самолета. Обучават в Норвегия, в Дания и така на. 41 самолет планира да даде. А в резервите на НАТО и на Америка 6000 F-16, които не ги използват. Тогава каква е защо не дадат и на 1000? Ако бяха дали от началото, войната ще се свърши. И аз подозирам, че това специално се прави, войната да бъде по-продължителна. В геополитически план, разбира се, че американците са заинтересовани.